Здравейте хора, аз съм Жаклин, това е каналът Убийствени хроники. Ако ви харесва съдържанието, което правя и видеята, които ви предоставя, моля ударете по един лайк, абонирайте се от бутончето по-долу и оставете коментар, за да обсъдим случаят. Днес ще ви разкажа за едно от най-бруталните и ужасяващи престъпления в щата Уисконсин. Историята е историята на Джозеф Кларк, или по-познат като костотрошача от Барабо, Уисконсин. Момче, което изглеждало като обикновен тинейджър, но вътре в себе си криело много садистични желания и променило живота на едно иначе малко и спокойно градче в Америка. Датата е 10 юли 1994 година. На брега на река Уисконсин, върху плаващ склон, е открито тялото на момче. При аутопсията патоанатомът заключва случайно удавяне. Няма признаци на насилие. Случаят изглежда ясен. Или поне така мислят властите. Момчето е Крис Штайнър, 14 годишен тинейджър и ученик от Барабо. Седмица по-рано, на 4 юли, неговите родители, Кати и Джордж, се събуждат и откриват, че синът им го няма. Леглото е празно, а стаята носи странни следи. Полицията бързо изгражда своя версия, че Крис е излязъл тайно, за да празнува Деня на независимостта с приятели. Тинейджерите често бягат от вкъщи, нали? Но при по-внимателен поглед излизат тревожни детайли. Мрежата на прозореца в стаята му е срязана, а по килима има кални стъпки. Всичко сочи, че Крис не е излязъл от дома си доброволно. Кати и Джордж отказват да повярват, че сина им просто се е удавил. Те знаят, че той не би излязъл през нощта без да каже на никого. Но без ясни доказателства и със заключението на съдебния лекар, случаят бързо зацикля. Сърцето на родителите обаче не им дава покой. Те отново и отново молят полицията да разследва, но за съжаление без резултат. Властите сякаш са затворили страницата на този случай. Затова Кати и Джордж поемат по свой собствен път. Те започват да разпитват съседи, приятели, хора от квартала и отново изкача едно име – Джо Кларк. 17-годишния хулиган на квартала. Всички го познават като агресивен и зъл, но нямало конкретни доказателства, които да го свържат с изчезването на Крис. На 14 юли 1994 година, едва 10 дни след като Крис Штайнър е изчезнал, родителите му са принудили да го изпратят в гроба, с въпроси без отговори и с чувство, че истината за смъртта му остава завинаги в сенките на Барабо. Нека ви разкажа сега малко и за въпросния Джозеф Кларк. Джо Кларк израства в Барабо. На пръв поглед съвсем обикновен тинейджър, обличал се като децата по това време, тениска с навити нагоре ръкави, твърде много гел в косата, къси дънкови панталони. Живеел с родителите си и изглеждал напълно нормално. Никой не подозирал, че в съзнанието му зрее нещо зловещо. И още от млад Джо развивал една мания. Бил обсебен от звука на чупещи се кости. Това, което за всеки един от нас съм сигурна, че е ужасяващо, за него било източник на удоволствие. Една година по-късно, през лятото на 1995 година, Тад Филипс, обикновено 13-годишно момче, заспал на дивана, докато гледал телевизия заедно с сестра си. По средата на вечерта усетил, че някой го вдига от дивана, но не се разбудил и бил спокоен, защото това често правил баща му, пренасял го от дивана към неговата стая. За съжаление, малко по-късно Тад усетил, че той всъщност е навън и като погледнал, видял, че го носи младо момче. Първоначално, може би в състояние на шок, той не се е стреснал. Помислил си, че това най-вероятно е детето на някой от приятелите на баща му или някое дете от квартала, което иска Тад да му помогне с колата му. И когато Тад попитал къде е колата, това момче му казало, ей там малко по-надолу по улицата. Известно време ходили и стигнали до една порутена къща, където всъщност момчето се представило като Джо и му казало, че мисли да организира парти за целия квартал и иска Тад да му помогне.
при което, влизайки в къщата, тат изведнъж се почувствал изключително не на място. Къщата била страшно неподдържана, разхвърляна, в мивката имало множество мръсни, вече мухлясали чини, купища с мухлясала храна. Къщата изглеждала ужасно и събудила наистина много неприятно чувство в тат. Когато тат изразил своите притеснения, момчето продължавало да се държи много приятелски и го помолило да се качи горе с него, ако иска да види колекцията му от колички, която държал в стаята си на втория етаж. Тат, незнайно защо, се съгласил. До ден днешен той не може да даде обяснение всъщност на това, защо той е казал да. Тат, може да си представите, събуден на непознато място с непознат човек, бил силно объркан и не реагирал така, както по принцип в трезво състояние би реагирал. Последвал Джо до неговата стая и наистина за кратък момент те разглеждали колекцията от колички на Джо, но в следващия момент Джо се обърнал към тат, блъснал го на мръсния ужасен матрак на леглото и скочил върху него. Тат се съпротивлявал, но както може да се досетите, 13 годишно срещу 17 годишно по-едро и голямо момче не би търпял дълго време шанс. 17 годишният Джо в крайна сметка го надвил, хванал един от глезените на тат и го усукал с такава сила, че глезенът му се счупил. Благодарение на адреналина в кръвта на тат, той бил способен да стане и да се опита да избяга. И въпреки това, че глезенът му е счупен, той успял да стигне до стълбите. За съжаление, Джо бързо го настигнал и го хванал. Доказателство за това колко силен психически е тат е това, че той не се е отказал, въпреки тази изключително стресова за него ситуация. Той е продължил да се опитва, да се бори. В крайна сметка е решил и да говори с него и да се опита да го убеди да го пусне. Щял да каже на родителите си, че се е спънал в някаква маса и се е изчупил крака, но Джо бил непреклонен. И като го питал, защо ми причиняваш това, Джо отговорил: защото ми харесва да чувам звука на чупещи се кости. Ядосан над опита за бягство на тат, Джо продължи ужасяващата си атака над него, като хванал крака му и с помощта на тежестта на тялото си го притиснал толкова близо до тялото на тат и с такава сила, че той успял да счупи бедрената му кост. Представете си за каква сила и за какъв натиск става на въпрос. След като преценил, че тат няма как да избяга, Джо го оставя на леглото и излиза. Странното е, че тук преди да излезе, той се опитва да направи нещо като шина на крака на тат. Сякаш да поправи стореното от него. Той слага пласт над пласт чорапи на краката на тат и ги стяга с ластици. След като Джо излиза, тат вижда нов шанс да избяга. Вече с повече от една счупена кост и в изключително големи болки, някакси той успява да слезе по стълбите до първия етаж. Като заради натрупаната умора и неизменно огромната болка, която чувства, той припада няколко пъти по пътя надолу. Успява да се добере до кухнята, но в момента, в който влачейки се успява да стигне до нея, той чува гласа на Джо заедно с едно момиче. Остава на място, скрит в кухнята, докато не си тръгва момичето и за съжаление Джо го сварва там. Изключително ядосан от това, което намира в кухнята, Джо качва тат отгоре и продължава ужасяващото си нападение над него. Между епизодите на насилие, Джо се опитвал по някакъв начин да се грижи за травмите, които е нанесъл на тат. Той му слагал шини, които го карал да използва, за да се движи. Като видял, че Джо все пак притежава по-състрадателна страна, той се опитал по някакъв начин да достигне до него с разговори, като се опитал да го опознае и един вид да го накара да го приема като по-близък и човек, който всъщност той не би искал да нарани. На следващата сутрин родителите на тат се събудили и осъзнали, че синът им го няма. Те били изключително притеснени, защото това не било много присъщо за него поведение.
както и това, че те наскоро са се пренесли в квартала, изключвало вероятността той да е избягал през нощта да се срещне с негови приятели, поради простата причина, че той нямал много такива в квартала. За съжаление, това било обяснението на полицията за изчезването на Тат. Че той бил излязъл някъде, че тинейджерите обичали да бягат и че той ще се върне. Казали на родителите на Тат да стоят в къщи и да го чакат да се прибере. Те не можели обаче просто да стоят в къщи и да чакат и започнали да обикалят и да търсят. Обиколили близкия панаир, както и районът близо до дома им, не подозиращи, че Тат е държан като заложник само на половин миля от собствения им дом. За съжаление, единственото нещо, което не са направили е да чукат от врата на врата, за да проверяват дали Тат е в съседските къщи. Нещо, което може би довело до откриването му по-рано. Докато Тат бил държан като заложник, Джо си изкарвал яда и стресът от ежедневието върху него. Един път, в който колата му не запалила, той се качил горе при Тат и усукал краката му, докато не щупил и дислокирал капачките и колената му. Скачал и върху гърдите му, чупейки ребрата му. Няколко дни по-късно, на 30 юли, Джо планирал да допусне дома си и да отиде на парти. И за това, за да се подсигури, че Тат няма да опита да бяга отново, той го затворил в килера. Тат, както може да си представите, бил изключително оплашен и в много големи болки. И въпреки, че било тъмно и несъмнено бил много стреснат, той не се отказал. Това малко 13 годишно момче започнало да рови в килера, открил една тежка китара и започнал да се бори за живота си, като разбил вратата на килера и успял някак, въпреки множественото щупвания по тялото си, да излезе. Заради дългите часове, около 43 часа, в които той е държан като заложник, заради дългите часове на болка и на изтезания, заради това, че Джо не му е давал вода, не го е хранил и пълното изтощение, което неимоверно той е изпитвал, той припадал многократно, докато слизал по стълбите, влачейки се. След което стигнал до коридора и близо до кухнята видял телефон, дръпнал кабелът на телефона и за негово щастие установил, че телефонът имал копчета на слушалката. Така той успял да набере телефонът на спешна помощ в Америка 911. Като звучал изключително спокоен на диспетчерката, която си помислила, че това всъщност може би е шега на някой тинейджър. Но те били длъжни да изпратят все пак някоя патрулка на адрес, за да проверят какво се случва. Благодарение на това, те изпратили полицаи след около половин час, които успели да открият Тат в дома и всъщност видели в какво окаяно и отчайващо състояние е той. В болницата докторите, които поели случая на Тат и го прегледали, започнали да го лекуват, всъщност са казали, че ако той дори малко се бил забавил с това обаждане, най-вероятно това е щял да бъде краят му. Оставали са му около 2 часа живот, заради множеството кръвоизливи, щупвания и неизменно инфекции, които са започвали да се сформират в тялото. Краката на Тат са били щупени на 4 места, пръстите му са сочили на различни посоки, а една от капачките му всъщност се е намирала от обратната страна на крака му. Кожата му изглеждала като износена гума от моментите, в които Тат е усуквал и въртял щупените му крайници. Докато лекували самата жертва, Джо бил причакан пред дома му и хванат от полицията. И когато всъщност те му казали защо го арестуват, неговия отговор бил: той още жив ли е? Докато са го разпитвали, Джо казал, че не е наранил Тат и всъщност той страдал от някакви припадъци и не си спомня нищо такова да се е случвало. Той просто искал да си се мотае с Тат и да си играят заедно. Тук обаче има интересен обрат.
Във времето, в което Тад бил в плен, Джо му казал, че това, което е извършил над него, го е правил преди и още 2 пъти. Тад си спомнил името на една от жертвите и всъщност казал на полицията и свидетелствал за това, че Крис Стайнър всъщност е убит от Джо. Крис Стайнър, както може би се спомняте, е 13-годишното момче, за което ви споменах в началото на епизода. С тези нови разкрития се взело решение да ексхумират тялото на Крис и всъщност при последващата аутопсия се установило, че Стайнър има сходни наранявания и счупвания с тези на Тад. Нещо, което неизменно свързва двете престъпления. Става ясно и че при първата аутопсия не е направена рентгенова снимка, която всъщност да покаже, че има някакви наранявания върху тялото и да насочи властите към версия различна от случайно удавяне. Полицията тогава започва да работи върху версията, в която Джо отвлякал Крис, измъчвал го, чупил костите му в продължение на известно време и след което го хвърля в река Уисконсин. А той предвид тежките си наранявания не може да изплува и се удавя. Ново претърсване на къщата на Джо води до откритието на списъци с имена на момчета, разделени на 3 категории. Да опозная сега нещото с краката и може да изчака. Делото започва през 1995 година. Джо първоначално отрича вината си. Той казва, че страда от припадъци и амнезия и че нямал спомени да е отвлякал или измъчвал Тад. Според него само искал да си играят и да прекарват време заедно. Пред съда обаче доказателствата са категорични. Медицинските експерти показват щетите върху тялото на Тад, които съответстват на умишлено и системно чупене на кости. Освен това, самият Тад дава свидетелство в съдебната зала. Макар и дете, той разказва за ужасяващите преживявания през нощта, когато е бил отвлечен от Джо. Свидетелството на Тад е решаващо. То не само доказва вината на Джо Кларк, но и показва садистичния му умисъл, че това не е случайност, не е игра, не е загуба на съзнание, както Джо твърди. Журито няма колебание, а когато съдията произнася присъдата от 100 години затвор, в залата има усещане не само за възмездие, а и за облегчение, защото едно 13-годишно момче е имало силата да разкаже истината и да спре мъчителя си. Когато съдията произнася присъдата, залата въздъхва с облегчение, защото Джо Кларк, костотрошача от Барабо, Уисконсин, вече няма да излезе навън. Няма да има друга възможност да изтръгне живот или да чуе онзи звук, който толкова обича. Но зад решетките остават и белезите. За семейството на Крис Стайнър, момчето, което никога няма да порасне, защото полицията твърде бързо приела смъртта му за просто инцидент. Истината излиза наяве твърде късно. Те никога няма да го върнат, но поне знаят, че чудовището, което го е убило, вече е зад решетките. За Тад Филипс, който оцеля, но оцеля пречупен. Краката му са били чупени и лекувани отново и отново. Лекарите казват, че нараняванията му приличат на тези от особено тежка автомобилна катастрофа. Да, Тад живее, но всяка стъпка напомня какво му се е случило. Всяка болка в костите му носи гласа на Джо. Обичам да чупя кости. А за Барабо, този малък град в Уисконсин, историята на Джо Кларк оставя като зловещо ехо. История, която показва как зад затворени врати и на пръв поглед обикновени тинейджери може да се крие нещо много по-мрачно. Накрая остава само един въпрос. Ако полицията беше чула семейството на Крис Стайнър по-рано, ако бяха видели белезите по костите му, дали Джо Кларк изобщо щеше да има шанс да измъчва Тад година по-късно? Аз съм Жаклин. Вие сте с Убийствени хроники. Ще продължавам да говоря за това, за което другите хора мълчат.
Ако видеото ви е харесало, моля ви, оставете коментар, нека да обсъдим случая. Оставете по един лайк, абонирайте се за канала. Благодаря ви и довиждане!